И здравейте хора, аз съм Вилян да Геймър. Сега ще ви кажа как да свалите и да нагласите Bandicam. Сега почваме. О, български. Напред. Съгласен. Напред. Инсталирай. И сега чакаме. И готово. И сега да ви кажа как се наглася Bandicam. Bandicam прозорец винаги навър. Стартирай Bandicam с Windows. Видео. Запис. Спри клавиш F12, да, пауза, клавиш добавим наслояване при камера. Да, добавим клавиш. И това ще бъде и така се нагласи и това ще бъде. И за сега чао. И здравейте хора, аз съм Вилян да Геймър. Сега ще ви кажа как да свалите и да нагласите Bandicam. Сега почваме. О, български. Напред. Съгласен. Напред. Инсталирай. И сега чакаме. И готово. И сега да ви кажа как се наглася Bandicam. Bandicam прозорец винаги навър.
Стартирай Bandicam с Windows. Видео запис, спри клавиш F12, да, пауза, клавиш добавим наслояване при камера. Да, добавим клавиш. И това ще бъде и така се нагласи и това ще бъде. И за сега чао! И здравейте хора, аз съм Илян The Gamer. Сега ще ви кажа как да нагласите и да нагласите Fraps и OBS. OBS ще е други клип. Ще ги направи двата днес, защото не снимах 2 или 3 дни. И сега почваме да нагласяме. Ето това е C12. Като го натиснете, почвате да снимате или F10, F11, както си изберете, както си го настроите. Това няма значение с кое копче снимате и това няма значение също. Това е камерата, откъдето снима и сега на мен ще ми снима оттам. И ще снимам с F12. И да, то лесно се прави нагласянето на някой, ама не са направо се по-трудно както на OBS, а за фантазията не знам. Сега ще сме почти накрая. И сега като в горния десен край се едно, като местиш мишката ти казва на кое число си. Не да, нали? На коя папка, да? Май... И става с монтър десктоп GM и видите сега как това показва и сега и това ще бъде клипът и не, ще има още мъничко и чао
за сега. И здравейте хора, аз съм Илян да Геймър. Сега ще ви кажа как да нагласите и да нагласите в Fraps и OBS. OBS ще е в други клип. Аз ще ги направи двата днес, защото не снимах 2 или 3 дни. И сега почваме да нагласяме. Ето това е C12. Като го натиснете, почвате да снимате или F10, F11, както си изберете, както си ги настройте. Това няма значение с кое копче снимате и това няма значение също. Това е камерата, откъдето снима и сега на мен ще снима оттам и ще снимам с 12. И да, то лесно се прави нагласянето на някой, ама не са направо се по-трудно както на OBS, а за фантазията не знам. Сега ще сме почти накрая. И сега като в горния десен край се едно, като ти местиш мишката, ти казва на кое число си. Не да, на коя папка, бе. И става с монта десктоп и видите сега как това показва. И сега и това ще бъде клипът и не ще има още мъничко и чао за сега. И здравейте хора, аз съм Илян да Геймър. Сега ще ви кажа как да нагласите и да нагласите в Fraps и OBS. OBS ще е в други клип. Аз ще ги направи двата днес, защото не снимах 2 или 3 дни. И сега почваме да нагласяме. Ето това е C12. Като го натиснете, почвате да снимате или F10, F11, както си изберете, както си ги настройте. Това няма значение с кое копче снимате и това няма значение също. Това е камерата, откъдето снима и сега на мен ще снима оттам и ще снимам с 12. И да, то лесно се прави нагласянето на някой, ама не са направо се по-трудно както на OBS, а за фантазията не знам. Сега ще сме почти накрая. И сега
А като в горния десен край се едно, като местиш мишката ти казва на кое число си. Не да не знам. Никоя папка, да. Май... И става с монта ар десктоп и видите сега как това показва. И сега и това ще бъде клипът и не да ще има още мъничко и чао за сега. И здравейте хора, аз съм Илян The Gamer. Сега ще ви кажа как да нагласите и да нагласите в Fraps и OBS. OBS ще е други клип. Ще ги направи двата днес, защото не снимали 2 или 3 дни. И сега почваме да нагласяме. Ето това е C12. Като го натиснете, почвате да снимате или F10, F11, както си изберете, както си настроите. Това няма значение с кое копче снимате и това няма значение също. Това е камерата, откъдето снима и сега на мен ще ми снима оттам и ще снимам с 12. И да, то лесно се прави нагласянето на някой, ама не са направо се по-трудно както на OBS, а за фантазията не знам. Сега ще сме почти накрая. И сега като в горния десен край се едно, като местиш мишката ти казва на кое число си. Не да не знам. Никоя папка, да. Май... И става с монта ар десктоп и видите сега как това показва. И сега и това ще бъде клипът и не да ще има още мъничко и чао за сега.